Новината е тук, бе, да? Дай си, бе, дечко. Само не беше ти, бе. Оня път не беше това да ме пусти на телевизия. Не, оди. Тук на обаче За Лазарева сабота, що ти кажем? Лазарева сабота, някакво ще било много интересно. Ходило се у сабота заран на църква, върбичка се е давало, за здраве се е взимало, църквата се отнесе, всеки си вземе домакин за дома. И така, се спрема после за страдална неделя за постение. Да, неделя за Великден, обавезно по Лазарова сабота ще се пости. Всекоя домакинка си спрема на вели четвърток си вапца яйца. Първо се баре се вапца едно и се стави за Дюрдил ден на кога се мазат овците. Стоката, кога се мазе, се закопа яйцето от котлето, дека ги мазе сточаро и после се заколя ягнето за ручоко. Това се носи от ягнето щембето и яйцето и се закопува у нивите, за да е плодна годината. Како пазара днеска? Пазаро, кът пазар. Секогаш добро. И Дюрдилден е било много интересно пред нас у нашето село. Селото е с колиби. Всека У12 саято. Остане една от малата. Фурните ни бяха големи. Навали фурната, за да се угори се групира. Колко души тази фурна ще стават тягниша. У12 саято от редищата нашата колиба беше гопато. И най-първи сме у селото. Отгоре като кренат и закараме, айде тива крена, сая фурната наварена и те стават. 2 саято, 3 саято дрънка камбана и ягнишата се сити изпечат. У една фурна. У 2 саято дрънка камбаната, сите са на църква. От като се почне колако, на всекой колак го викаме, дека се погачите става, имаше табли, нека сега са скошници. Табла, погачите, на таблата на погачата обавезно паничка с царевица за Дюрдилден. Обавезно, като на задушници по-напред имаше паничка с леплевия и бомбонти, сега е царевичката на това. Сега се царевицата дава само за бадна вечер зима, а тогава и за Илинден, за Дюрдилден и за Митровден, обавезно царевица миена се ставаше. Кои села ке наслават за Дюрдилден? Вирче, Дюрдювдап? Вирче, Акенасия, обавезно на сите села. Дюрдилден си го слават сите. Сега тук на колата. Петършевец на колата си има на Дюрдилден и Вирче. Но ние села не знам. А къде нас обавезно си, ама са умрят и работи вече. Какво беше интересно, всекоя куча се чуваше по-старински. Па кой има, то е како богат, така нека. На църквата веке, каза мине Попо така. Обавезно предната прешка на Попо. Попо ни беше от село Митрашинци. Попо си докарваше муле. Мулето си товареше плешки. Ама приждаря немаше тогава, ще ги е работил, он си е знаел, на родили си е давал къде е. Така го е следовало, да. Погача обавезно кращето. Като се насече погачата, обавезно на Попо и прешката. И беше интересно, па на Заран станеме на Дюрдилден, пред слънце. Едни одееме на... Ние Загаза го викаме, там ни е най-близко на селото. Всеки се залюбва на дрен, да не го боли гърбът цяла година. Иначе идеме по реката се миехме. Сега, рани са годините, няма съвтоци за Дюрдилден. А тогава ябълките и крушите цъфтеяше бар за Дюрдилден. Да се измием на реката, бъвчите, ститите, окръшеме цъфтоците, за да си накитиме. Нека сега ще се кити вечер. По-напред, пред слънце, всеко си се измие. Рано дали на брегалница, дали на извор, важно не дома. И от тая вода се попръска дома с върбичката, що е отнесена върбичка обавезно. С върбичката се попръска и някой ще си се заметеше, не се постиляше.
от путята до моста до всяка доматинка замята с върбичката. И беше много хубаво, много интересно. Да пък се съберене на редищата, останеше дете като джадан ги рано пущат да се напасе скотото, да се върнат. Кога блеене това стадо от такова и котлове, това беше много интересно в нашето село. Станало нам какво е било, не знам, а за нашето село беше много. Това е Там на много. Сточарето обавезно на Дюрлиден, каруча, ручоко казамина. Пущи ги от другата фамилия човек, а сточар е обавезно на църква с доматинката. Морали. Мойде си, тога и он добие празник, сега добие свободно време. И Така е. беше много хубаво. Хвала ви за овие приказни. Хвала и на вас. Повеќе има нещо здрави, слично, живи. пак ќе ви Па да прашам. ни дојдете, Хвала. за да ме почастиме. Хвала.